камери, сервитьори и доплати. Повече информация може да получите в офиса на фирмата на Стефан Харизански реклей и на телефон 8 24. Да се познаем помещение за това да може да приема. Червено са май. Бай не е по-лошо. Caramba, vamos, né? Ó, essas duas. Kada всичко съм оправил, на шиша съм върнал. Казах, що лява дал, днес те имах гледачка за една седмица бързо. От Крескавец на Налето от селото. Мое селото. Ще оставят 2 лева за такси. Ако може да бъде, маме. Да, пеша ще се купи. А? Пеша ще се купи. Пеша. Възможно, те там идват едни таксита. Като изчакате те, днеска е среда. Но това няма 11 още, колко е? Това е 1 час, 11 кула. Така се това. Инсектно с 30, има цялата пари, ти не да позорува. Не ме чакай. Един до една седмица, 5-6. Няма още те пари, сега ще не. Сега има пари 100 лева дал. Да връща дей. Тя не е как да ще казва. Аз съм за казва папа. Няма Олю там хора това нещо. Да бъде си позори, там те пари ще ваши. Общи. Аз съм си върнал долу, да? Да, ти правим след чеш как това да е решам. Ето си къде води? Шутки па. Колеги бяме долу. Пак
Това е злоети, знаеш колко се зъба става. Най-опасен зъб се обрава. И по РМ се називата. И питай какви там, той с него да се консултира доктора, докторката, какви лекарства, защото той е малко манджия. Те повечето горчат пено, особено аналогатици такива, то горчи, не горчили, то няма да езикува. Или пък Ами ще ти купа нещо, сокчета, мога че там ще пиш, това е добре. Да взема... аз ще... Ема трябва да вземете бележка, не знам, киргена ли колко ще да. А тя после ще да ти Пак нагоре да Турецка е стряла 4 до 5, чак понеделник. Опет до само. Ами има грип. Има втора вълна, Нима изкараме първата вълна. Значи два пъти така. Има... Али тя беше пълна. Тя е заминала. Може се беше по-правила,